Имало едно време едно момиче на име Селендрина. Тя родила си момиченце на име Белендрина, което умряло в катастрофа. То след няколко години върнало се на белия свят, за да отмъсти на хората, без причина. Какво искаш от нас? Това беше филмът на Белендрина с участие Весела Димитрова от страницата в YouTube Весела Димитрова, каналът е, и Мирела от страницата Мирела Байкова. И да не забравим Румена от канала Румена Костадинова. Дано да ви е харесал филма, харесайте, абонирайте се и до скоро!